Здравейте, ние тук Лили си купихме. Да, бяхме преди малко в Лили. Така, и сега ще ви покажем, ще ви направим анбоксинг. Направихме едно нещо като екран и Леля заложи пари и ние трябваше да си Не заложи. Леля ни сложи пари и ние не знаехме колко са и трябваше да вземем толкова неща, колкото мислим, че е бюджета. Да не и ние го взехме надхвърлим. 19 и 5 Неща за 19 лева и 5 стотинки. А сумата, която ни беше сложила Леля, беше 45 лева. Да, и ние с тези пари, които... Ние това, което си взехме е 19 и така лева. ето 3 маски. Такива с алоe вера. И ето тези за уста пачове. И едно, това е скраб за лице. Това е. Това си взехме с тези Малко пари. ще ходим до Kaufland, ще изхъбим другите пари. Да, чао! Чао!